В късия пас босъка започва, струва ли си? За 1 милиард долара Реал да махне християнския кръст от герба си. Имате минута и половина, защото е важно началото сега. Темата е много деликатна, но днешно време, в последните няколко години особено, футболът е бизнес, футболът е пари. Всичко друго за мен остава на заден план и дори Реал, ако трябва, ще махне едно кръстче, което взема около 2% от целия герб, за да може да вземе тези пари. Една песен се казва не всичко е пари, приятелю. Има много други неща, това е специално... Стар хит от твоята младост. Специално в това може да е стар хит. В днешно време ситуацията е следната. Значи, как се казва стадиона на Манчестър Сити? Знаеш ли? Етихад. А на Арсенал? Значи това е Манчестър Сити. Добре, на Арсенал, на Малага дойдоха. Шейховете идват. Смятай, че нашите условия да се казва така. Слушай, стадиона. Да ти кажа ли, 781 години ислямско присъствие в Испания. Няма след това се освобождават. Неща са значи, това е кралство Испания. Няма значение. Имат крал, Хуан Карлос. Цяла южна, крал, цяла Андалусия построена от слушай, от, на времето от крал Алфонсо 13 дава титлата кралски книг. Това е символа на, сега, символ, символа на Испания. Кой значи, ти дразни? Шейха, един от шейховете на Обединените арабски емирства. Слушай внимателно. Не бе, слушай за секунда. Предлага 1 милиард, за да се направи този комплекс за тренировъчно игрище, за да може Реал да пече. Единственото изискване е, за да не се обидат местните хора, да се махне кръста отгоре. Ама кръста, това е най-важното нещо. Как ще Мадрид обявиха 580 милиона долара дългове миналото лято. Какво разбираш да вместо кръста? Нищо. Свърши. А те бяха да прекъснали толкова 1 милиард долара. Толкова потреба тебе. Райчев, оставаш гърди за инициатива. Те го обръсят на зми, вместо них е...